Взедаде ми, докато слова пътниците, взех пожургасителя, взеда гаса, обаче... Стар ли е, нов ли автобуса? Не стар е. На колко години? Не знам на колко е. Еми той тук се запали. Не е от Бургас да е димял. То бързо става тая работа. Хората са невредими. Веднага ли ги свалихте? Да, хората са свалени. Няма пострадали. Огън е тръгнал от двигателното отделение. Най-вероятно късо съединение на този етап. Друго не мога да предположа. Минал е технически преглед на автобуса. В графика, когато е бил. Важното е, че няма пострадали. Шофьора е се умял. По най-бързия начин са свалили пътниците. Опитал се с пожургасителя да потуши огъня. Не е успял. Автобусите са изкуствени материи, всичко по тях. И огъня много трудно се потушава по принцип. Автобус почти, пожарникарите ще кажат, но почти няма спасен.